Фитнесът е един от най-предпочитаните спортове на закрито. Достъпен е за хора от 14 години нагоре, които искат да подобрят физическото си състояние, като изгубят нададеното тегло или оформят стегнато и мускулесто такова. Култът към тялото не е случайен. Външността е първият белег, по който ни възприемат хората, и може би за това повече от всичко се стремим да изглеждаме добре. Нека разгледаме някои норми на поведение, които трябва да спазваме, когато сме във фитнеса. Едно от най-важните изисквания в залата е да носим втори чифт спортни обувки, с които да тренираме. Това се налага по хигиенни причини, защото с външните обувки се вкарват прах и мръсотия. Усилените тренировки и натоварване са предпоставка за обилно изпотяване. Затова носенето на кърпа е вторият задължителен аксесуар, който трябва да имаме със себе си във фитнеса. Постеляйте кърпата на уреда, който ще използвате, или я използвайте по предназначение за лицето и тялото си. Удобен спортен екип е почти излишно да се споменава като условие за посещение във фитнеса, защото с нищо друго няма да се чувствате комфортно при изпълнение на упражненията си. Тук е редно да споменем, че в залата не се отива, когато сме болни или имаме друга неразположеност, защото това е място, където се изграждат здравословни навици към физическа активност и на никой няма да му бъде приятно да види кашлящ или болнав човек около себе си. Във фитнесът могат да посещават и лица под 14 годишна възраст, но само като посетители и винаги с придружител. Това се налага от съображения за безопасност, защото в залата се работи с тежести и някое дете може да пострада. Все пак фитнесът не е детски кът, нали? Когато сте нов във фитнеса и не знаете нито какво да тренирате, нито кой уред за какво е и как се използва, обърнете се към фитнес инструктора. Той е там именно за да бъде в помощ на клиентите. От него можете да научите както на кои упражнения да наблегнете, за да подобрите областта от тялото си, която искате, така и кои уреди ще са ви от полза и как да ги използвате. А ако държите да ви придружава в целия процес на изграждане на вашето по-красиво тяло, той ще бъде на ваше разположение за персонални тренировки. Всеки фитнес разполага и с протеинов бар. От него можете да се здобиете с хранителни добавки, които да ви подкрепят преди, по време и след тренировка. Не е нужно да разбирате от това. Обърнете се отново към фитнес инструкторът или служителят на бара.
Последна важна препоръка към посетителите на фитнеса. Не очаквайте желаният резултат да се появи веднага. Нужно е време, постоянство и упоритост. И най-вече, колкото и да тренирате, ако не се съобразявате с това каква храна приемате, няма да се отървете нито от излишните килограми, нито ще придобиете желаните мускули. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. Последвайте ме за още интересни видеа по етикет и добри обноски от Детска академия за етикет. Довиждане!